когато стратегът и инженер осъществил обсадата и осигурил победата при Плевен, генерал Тотлебен, като началник на източния отряд, пристига в Рущук, за да приеме капитулацията на града. Взимането на Русенската крепост е резултат от подписаното Одринско примирие, в което е упоменато, че войските на Османската империя трябва да се изтеглят от градовете Рущук и Силистра и те да бъдат предадени на руското командване. Ги посрещнала делегация от християни, мюсюлмани и други градски представители, възглавявана от епископ Климент и от... Императорът ще се гордее с вас. Паша Селим, командир на първа бригада и комендант на Рущук. Генерал Едуард Тотлев. Добре дошли. Смятам, че спред Одринското споразумение Рущук трябва да го предадете на нас. Така, уредите са снети от табиите, натоварени са на ешелон, премахнати са всички затвори, града ще бъде ваш. А табиите, организирано ли е тяхното освобождаване? Няма войска на табиите, единствено Карлова остана в града. Заповядайте в одаята за по кафе и цигара. Благодаря, паша. Аз искам да видя местното население. Заповядайте, пристъпете смело, радостно. Благословение Господне и милосърдие да приведе на тях. Добре дошли! Нека тази свобода да грее и да ви е топли, да прибъде българския народ. Брати и сестри русенци, Рущукли, нашето горещо желание вече се изпълни и след дълги години очаквания и съмнения, след дълги страдания, страх, накрая виждаме вас. Храбрите, благородни, руски воини сред нас, като ни поднасяте толкова желания и очакваме от нас. Не загаснали ли още клади на априлското въстание, отекват в цяла Европа. От Лондон до Петербург се организират протести срещу жестокото отношение на Османската империя към християнското население. В Русия се създават славянски комитети, които настояват император Александър II да обяви незабавно война на Турция. На 12 април 1877 година обявяването на война е факт. В Русия е извършена мобилизация. На 17 април главнокомандващият действащата руска армия на Балканския полуостров, великият княз Николай Николаевич, издава заповед номер 40 за създаване